Намазах волана с грунт. Не забравяйте да изчакате поне 1 час, то при много топло време. Трябва да е така волана, че да не лепне, защото когато го намажете с грунт, той започва да лепне. По принцип му дават между 2 и 3 часа, но когато е горещо като днес между 32-34 градуса, 1 час ви е напълно достатъчно. Все пак проверете го дали лепне. Ако не лепне, продължете с процедурата. Не забравяйте защо, само още нещо да кажа, защо го мажем с грунт, за да направим много по-добро сцепление боята с кожата. Затова се прави това надраскване с шкурката, след това с обезмаслител и грунта за кожа действа като контакт между кожата и самият спрей за кожа. Ето го същия спрей, който беше на мотип винил. А не забравяйте много добре да го раздрусате. Пръскайте от разстояние между 30 и 40 см. Не забравяйте, че времето трябва да е без вятър. А когато има силен вятър, не си правете труда, не става. Така че съобразете се с времето. Най-добре е като сега, да е слънчево, да е над 30 градуса. Да няма вятър, става, времето е идеално. Между 30 и 40 см гледайте да спазвате разстояние. В противен случай ще пръскате в една точка, няма да се разпредели равномерно и това няма да е добре. Докато съхне отпред, ще го повторя същата процедура и от задната страна. В случая автомобилът е капариране на мой клиент, мой много добър приятел, от когото питах дали желая да му освежа волана, за да може да излезе естетически по-добре. Той се съгласи. Естествено, че процедурата е абсолютно безплатна. Това е само единствено за да предоставя по-добър продукт, защото лично мен не ми харесваше с така леко износване по кожата. Изчаквайте, след като нанесете първи слой между 10 и 15 минути, за да може самата кожа да поеме спрея и той да дръпне. След това нанасяйте колкото пъти трябва, за да покрие, за да се получи добра текстура на самия волан. Може да се наложи 3, 4 до 5 пъти, но винаги изчаквайте, за да не се за да изсъхне добре боята. В противен случай ще се получи изтече на капки, което не е добре. Има най-различни спрейове, но аз използвам този